В ден седми от нашият маратон ще говорим за това, че каквото и да се случва на тази планета Земя, всеки ще заеме мястото, което му е отредено сега. Какво означава това? Дошъл си на тази планета Земя, живееш живота си сега и си дал частица от себе си за благото на тази Земя. В повечето случаи обаче някой друг ти казва, че не си достатъчен и какво е нужно да направим тогава. Истината за това е, че ти си повече от достатъчна. За да имаме това чувство на достатъчност, те призовавам днес, когато нещо направиш ти, да си кажеш: не е ли прекрасно това, което току-що направих сега? Този въпрос ще ти даде чувство за достатъчност и ще направи така да се почувстваш пълноценен, удовлетворен и щастлив. И днешният ден е последен седми ден от нашият маратон. Задавай правилните въпроси, за да живееш в лекота. Използвай всичко, което ти дадохме сега, за да живееш и приоткриваш своята същина.